Вие гледате предаването Квартален фронт. Аз замествам Васко, защото той е болен от сифилис. Сега ще ви покажем един човек, който е преебан от нашата държава. Бай Пичо! Ето това е човек преебан от нашата държава. Цеко, защо живееш тук ти? Защото държавата ми е майкс. Какво ти направи държавата? Вземи всички пари, ми взе апартамента и сега трябва да спа тук. Ето виждате случай на още един преебан от държавата ни човек. Ето я и неговата история. Бай Пичо! Бай Пичо! Какво ти стори държавата? Защо си тука? Цеко! Защо си тука? Защо спиш тука? Нямаш ли дом? Ми свърлиха ме. Как така ще ти схвърват? Значи, един ми обра дома. И? Останах без пари и не може да си платя данъците. И те изхвърлиха? Така. Тук си слежа. Удобно ми е, ама все пак. Не плащам данъци. Не плащам данъци, нито нищо. Как ще ти е добре? Ти какво ядеш? От кофите там си намирам нещо. Имам си приятели цигани и те ми дават. А каква е тази прическа? Излезе ми ефтино и реши да си я направя. Не е ли модерно? Според тебе не е ли модерно? Модерно? Значи това е история за още един човек, преебан от нашата държава. Това е Бай Пичо. И така е тук на кучето по водата се мие лицето понякога. А как изглежда този човек, знаеш ли? Кой? Който те ограби? Значи... Беше с черна коса. Той беше вандал като мене. Беше някакъв селен като мене. Ако искаш, ние ще се опитаме да го намериме. Благодаря, Цеко, винаги си ми помагал. Ще се опитаме да го намериме и ще се свържеме с теб, или по-точно ще те намериме в същата купчина слайна. Добре. Това беше от нас. Сега отиваме да открием шибания разбойник. Сега отиваме да намериме тапанара, който закопа Бай Пичо в лайна. Бай Пичо! Това ли е твой похитител? Аз ти го обясних, не помня, нали? Да! Това е идиота му! Това е идиота му! Елате с камерата насам. Ето това е човека, който запрати Бай Пичо в лайна. Това беше. Какво е станало? Ти какво си направил на Бай Пичо? Ограбих го. Как така ще го ограбиш? Това не е ли незаконно? Това е измама, бе! Заяда се с Това е измама, бе! Пипна ми пръста. И сега заради тебе той живее в улицата. Това е моето Живее на колело! улицата в лайна. Не е твоето! Това е на детето ми колелото, бе! Намерих си го в кофите за буклук, бе! Да! Кой ще изхвърли кофата за буклук? Да, Кой ще свърли Спрете, бе! Извинете, че бяхте свидетели на тази брутална сцена. Сега ще се опитаме да накараме похитителят на Бай Пичо да си плати. Откраднах няколко стотинки от него. Няколко стотинки. Ти му открадна колелото, открадна ми 100 лева. И това. А къщата кой ти взе? Те педерас от парламента. Защото не мога да си платя данъците, нали ти казах, бе, мата. А сега как ще говорим с тях да ти върнат къщата? Те са педераси, нищо няма да направят за никой човек. Да ги намерим в парламента или да, прав си, те никога не са там. Да. Сега с Бай Пичо ще се опитаме да намерим някой в парламента. Айде, Бай Пичо, нека откриеме някой, който да ти върне къщата. Айде. Дано ми върна. Electro